глава по член 99 от Конституцията. Професор Георги Лозанов е на пряката ни линия заедно с Алексей Пампоров. Господа, изобщо не знам как ще ви видя в момента, дали ще ви видя заедно или по-отделно. Виждам ви тук в студиото на двата екрана на видеостените. Радвам се, че отделихте от времето си и сте в нашия ефир. Първо, професор, е към вас да се обърна. Най-пресната новина е, че решението на ППДБ предвижда реализиране на втори мандат с такава нагласа, с покана към ГЕРБ СДС да се реализира този мандат съвместно и с предложен от ГЕРБ СДС министър-председател. Лавината от реакции в пленарната зала от опозицията едва ли ви изненадват, мен не ме изненадват. Въпросът е този политически ход на ППДБ, колко ще им струва първо и второ, доколко е реалистичен? Според мен не е реалистичен, защото вече от ГЕРБ заявиха, че няма да подкрепят втори мандат, включително и със собствен министър-председател. И то аз въобще никак не съм сигурен, независимо от така почти клетвените изказвания, че всички не искат избори, а искат да така както започнаха преговорите, а искат да има такова правителство евроатлантическо и така нататък в България, че това са реалните желания. Защото има разлика, както се видя и от изказването сега поредно на Кирил Петков, между сглобка 1 и сглобка 2. В сглобка 1 консенсусът беше постигнат около евроатлантическата ориентация, който беше сравнително лесен. Сега при сглобка 2 очевидно консенсусът трябваше да се премести по отношение на реформата, главно правосъдната реформа. Да прехвалим към господин Пампоров, докато възстановим връзката. Възстановихме я. Продължете, професор. Да, укрепване на правовия ред в държавата и... Добре, моля, професор Лозанов, по някакъв начин може би трябва да си ограничите обажданията, вероятно ви звънят по телефона. Да, извинявам се. Нищо, случва се, връзката, да. Да, и всички санкции, до които води такава, евентуално, които ще паднат неизбежно върху произвеждащите тези лоши практики. Още тук в глобка 2 трябва да мине към действително карване на по-голяма по-голяма справедливост въобще в българското общество и постепенно изчистване на схеми като тези паралелни корупционни схеми, като кажем на еврото, на нотариуса, и които съвсем не са само те. Те просто дадаха видимост на това, което трябваше да се свърши при сглобка 2. Явно е, че тези обаче носители на тези лоши практики имат възможност да се организират и да... Добре, господин Пампоров, прехвърляме се към вас. Даже ще дадем възможността и на професор Лозанов да звънне по телефона. Може би настоятелно го търсят в момента и ще се върне обратно в ефира ни. До тогава време е да чуем вашата позиция и прочит на това решение от ППДБ. И наистина колко би им струвало и ще им струва ли нещо? Може пък да смятате, че това е политически ход, който няма да им струва нищо. Значи ППДБ определено вече се намират в политическа кампания. Това, което чухме от Кирил Петков, е, разбира се, невярно. Значи не може да се каже, че службите в България не си вършат работа. Аз съм давал набор на служба, налагал ми се да работя с част от тези служби. Такова беше естеството на службата. Работил съм в комисията за борба с трафик на хора. Знам как работят службите отвътре, ефективността с чужбина. Такива приказки на едро, българските служби са пропаднали, никаква работа не вършат, са вредни дори за държавата ни като самоусещане. Да кажем също така, че 30 години в България нищо не се е случило, също не е вярно. В крайна сметка сме страна членка на НАТО, страна членка на Европейския съюз. Това беше типично, пример за типично говорене предизборно. И тук възниква големия въпрос, дали ППДБ наистина не искаха изборите. Те вкараха в момента държавата в избори
цикъл, изборен цикъл нов. Обяснявам защо. Когато имате Мария Габриел за външен министър и която се очаква да стане ротационен министър-председател, не е нормално, когато тя отсъства от страната, в този момент точно да се подаде оставка. Можеше да се каже, че ще изчакат два дена, беше ясно, тя не се е скрила, знае се къде е, тези командировки са планирали много отдавна. Не беше адекватно подаването първо на оставка, изненадваща в този момент. Второто неадекватно нещо е, когато искате тя да е министър-председател, дори и сега питахте, вие питахте професор Лозанов, дали е възможно да си реализира. Ами как може да обяснявате, че тя била красивото лице на мафията, при положение, че това е част от вашето министерство? Значи, Асен Василев трябва да е финансовия министър на мафията в такъв случай, да е банкера на мафията. Нали, има един тон, един начин, по който не може да се говори в политиката. Има и действия, които не могат да се правят. Много хубаво споменал професор Лозанов 17-ти. Да, значи тя предложи същото нещо, което предлагат те сега. Абсурдно, тогава 11 министъра подписаха декларации, че не били съгласни, че не били. Добре, защо сега 5 дена по-късно се сеща да припомняте, че сте обещали, че ще управлявате 18 месеца. Така че според мен продължаваме промяната целенасочено. Започнаха това, което излиза от социологическите изследвания, че сглобката носи щета за тях. Че може би продължаваме промяната, губи почти изцяло своя електорат. Не казвам ППДБ, значи в тази коалиция в ППДБ Демократична България си има своя електорат. Много, малко, те имат едни 7-8% вероятно, които така или иначе ще гласуват за тях. Но какъв ще бъде приноса на продължаване промяната? И аз, политиците, които нанесаха щета в дадената ситуация, всичките някакси идваха от продължаваме промяната в тази коалиция ППДБ. Докато Атанасов и Христо Иванов се опитаха да някакси да поддържат сглобката, да поддържат нормален тон, да не са резки в изказванията си, Кирил Петков, Асен Василев и самото подаване на оставка на академик Денков беше такова. Търсеше скандал, търсеше провокация, опитваха се да поставят ГЕРБ едва ли не в цайтнот и да кажат, вие сега ще направите всичко, което искаме, за да не отидем на избори. Истината е, че от избори най-вероятно ще спечелят абсолютно всички, с изключение на продължаваме промяната. Мисля, че тук сметката им е крива от една страна. От друга страна, те в момента ще имат най-малка щета, защото ако бяха останали още 9 месеца, симпатизантите на продължаваме промяната не искаха да има сглобка. Сглобката беше поискана от Демократична България в тази коалиция заради европейските ценности, които професор Лозанов каза. Останете на нашата линия, за да прехвърля сега отново към професор Лозанов. Заговорихме се, професоре, с господин Пампоров по отношение на това, кой би спечелил в едни предсрочни избори, кой ще отнесе голямата щета. Неговата прогноза е, че ППДБ всъщност ще бъдат най-наказани от избирателя. Какво мислите вие? На този етап така изглежда, защото, разбира се, големият компромис беше от страна на ППДБ и особено от ПП, тъй като тяхната така роля в политиката, те така я конструираха, преди всичко насочена критически към ГЕРБ, към предишното управление, тъй като следваха линията на и на това гражданско представителство на протестите от 2020 година. И от тази гледна точка сглобката действително изглеждаше като че ли заставаш на обратната страна на това, за което сам си настоявал. От друга страна, политическият контекст е такъв, че в момента отпадането на ППДБ от властта в близка перспектива ще нанесе щети на либералната демокрация. Защото явно върви процес, в който тръгва от, което сме говорили друг път, от хипотезата Тръмп да се завърне в Белия дом. Това минава през офанзивата на
Русия в Украина, което започна да печели с все по-голяма така прогноза. Съединените щати се отдръпнаха от помощта на Украина и още започват от типа на Путин тези авторитарни режими да печелят по отношение на либералната демокрация. Има голям риск след изборите и в България под една или друга форма да се втвърди политиката и да загуби либерал-демократичния си характер. А пък ППДБ са представители на либералната демокрация в най-голяма степен в българската политика, несъмнено. Така че какъв ще е резултатът от изборите, много зависи от тази кампания. Всичко зависи от кампанията. Ще могат да разберат, всъщност каква е, в по-широк контекст ситуацията. Някой може би не гледа по телевизията. Професоре, вижда, че сте на екрана, ние ви звъни непрестанно, за да ни прекъсва разговора. Да, но не успява, защото ние продължаваме да водим разговор с вас и успявате да си изложите тезите. Прехвърлям сега към господин Пампоров. Мисля, че това е, което имах да кажа, и така че нека да мога да се оттегля, защото аз съм освен това и в лекции. Давайте, оттеглете се. Да. Благодарим ви още веднъж за това, че се включихте, макар и от разстояние. Ще ви очаквам в студиото. Господин Пампоров, вашата прогноза, ако можем да правим прогноза, доколко наистина различно ще се пренареди положението, картината, терена политическия след изборите? Предходните пет цикъла показаха, че всеки път се преразпределя различно. Че не е ясно как ще се преразпредели. Имаше големи размествания. Едни партии печелиха, други партии печелиха. В момента не може да се направи много сигурна прогноза заради едно голямо неизвестно. И това неизвестно не е свързано с Продължаваме промяната, а е свързано с събитията, по-скоро, които се случват в така нареченото ляво пространство. Дали Корнелия Нинова в крайна сметка ще реши да се оттегли за доброто на партията или ще се стигне до там, че БСП ще се разцепи още повече, ще се получи едно ново ляво обединение. Видяхте вече движението Буздужа беше създадено и то е създадено относително на време, защото в противен случай се рискува възникването на нова партия в лявото пространство, която потенциал имаше около 3 март, когато сме правили такива електорални проучвания. И тогава вече съвсем не е сигурно какво ще се случи в парламента. Може да има едно по-силно център-ляво или може да имаме едно най-сетне по-ляво-ляво, защото БСП под Корнелия Нинова се превърна в една национално-социалистическа партия. Нали? Тя не е типичната социалистическа или социал-демократическа партия, така че при всички положения едни нови избори ще разместят картата. Много зависи от това дали са две в едно изборите, защото ако се разпилеят е възможно на едните избори да има по-ниска активност. Ако са две в едно, вероятността да има по-висока изборна активност е по-голяма. При по-висока изборна активност процента на колебаещите става около 30% и тогава вече наистина всичко зависи от кампанията. Зависи от това как ще успеете да артикулирате своите цели и своите намерения и съответно да спечелите доверието на хората, на господавателите. На какво се надяват от ГЕРБ СДС според вас след едни избори? Те направиха заявката, че след изборите пак ще си седнат на масата с ППДБ, а пък изборите били време за размисъл, за отрезвяване, образно казано, на политическите формации. Дали пък тук не се прокрадва онази мисъл, че ППДБ ще няма да са в тази позиция да са толкова голяма парламентарна група и да са толкова значим фактор в следващия парламент? Мисълта ми е, но откривате ли някакъв умисъл, стратегия политическа от ГЕРБ СДС да се стигне до избори? Включително местните избори показаха, че ГЕРБ СДС имат доста солидно ниво на подкрепа все още. Значи там между 500 и 600 хиляди души при всички положения ще гласуват за ГЕРБ.
ако те загубиха София, битката за София, така да се каже, но показаха, че в голяма част от другите региони на страната всъщност са силни и стоят много добре. Така че ГЕРБ вероятно ще запази особено при по-ниска избирателна активност, ГЕРБ ще запази относително големия брой места, които имат в парламента. Вероятно ще са пак първа политическа сила. С този път разликата им с ППДБ ще е много по-голяма, защото доверието в ППДБ руинира. Много беше интересно това, че в изказването си Кирил Петков не атакува ГЕРБ, не атакува никой друг, освен Има такъв народ. Именно защото част от социологическите... Обърна се малко по-остро емоционално. Какво по-различно има в това споразумение от преди 9 месеца и това, което искаме да подпишем. Но да. Добре, благодаря ви. Завършете си мисълта и приключваме. Това, което искам да кажа, е, че електоралните изследвания показват, че има едно връщане обратно към Има такъв народ, към подкрепа. Хора, които са гласували за Има такъв народ, отишли са към Продължаваме промяната, в резултат на сглобката са склонни сега отново да се върнат към Има такъв народ. И той не случайно ги позиционира и ги таргетира тях. Нали? Затова ви казвам, че нищо няма да е същото като подаване на гласове, като разпределение на мандати и като електорална тежест в следващите избори. Благодаря ви много, господин Пампоров, и за това, че вие също отделихте от времето си, макар и от разстояние, да се включите в нашия ефир. До нови срещи тук в студиото. Реклама сега, уважаеми зрители, и продължаваме да следим разискванията в пленарната зала преди гласуването на отказа и неуспешния първи мандат, така както го оповестиха сами ГЕРБ-СДС в пленарната зала.